Следващия продукт, който искаме да ви покажем, това е лепило за плочки. Показали сме, т.е. ще тестваме два продукта паралелно. Единият е стандартно лепило за плочки, което може да се използва с широко приложение. И с него този продукт ще го сравняваме с нашата гама лепила за плочки, които са с по-добро представяне в различните области. Тоест, целта ни на тази демонстрация е да покажем каква е добавената стойност, защо когато се използват специални лепила за плочки, се постига много по-качествено залепване на керамичното покритие. Сега, първата демонстрация, това, което ще искаме да покажем, е продукт F601 Weber Cold Profi, лепило за вътрешно и външно приложение, лепи всички видове плочки. Основно се използва за вътрешно приложение с заплочки с размери до 30 на 30 за стени и 40 на 40 на под. Като това, което ще демонстрираме на практика, са два показателя, които са от изключително важно значение, а именно трансфера на лепилото или каква част от материала при полагането на плочките, каква част от материала се трансферира върху гърба на плочката, което е ясен индикатор за качеството на залепване. И втория показател, който също така е много важен, това е отвореното време. Или колко дълго след като се нанесе материала на повърхността, на която ще се лепят плочките, лепилото ни губи своята лепливост и на практика могат плочките да се залепят качествено. То варира в зависимост от различните лепила, от 10, 15, 20 до 30 минути с специални продукти с удължено отворено време. Като тези времена се измерват по стандарт в лабораторни условия. Същественото е, че когато става въпрос за работа на обект, едно обикновено лепило, когато се работи навънка, при вятър или течение, при слънчево греене, отвореното време може да падне под 5 минути, което на практика е изключително малко и не позволява на майсторите да работят с стъпка повече от една плочка. Така, ето тук това, което ще направим, виждате в момента нанасяме два материала. Ще разберете сами от качеството на залепване кой точно е Weber Cold Profi и ще тестваме техния трансфер и отворено време. Също така, нещо, което е съществено, е така наречената пластичност. Или с какво усилие, като натисне майстора плочката, тя влиза навътре и застава в леглото от лепило, така че да се получи 100% контактна повърхност. Ако лепилото не е пластично, или да го кажа просто, ако е като пластилин, много трудно и с огромно усилие трябва да се натисне плочката, за да прилепне как добре в лепилния слой. За разлика от пластичните лепила, които с доста по-малко усилие може да се постигне това. Тук нанасяме двата продукта. Естествено, нещо, което се вижда на пръв поглед и което голяма част от майсторите оценяват, това е така наречената обработваемост или качеството на рифела. Хубаво е рифела да бъде непрекъснат и то с минимално движение да се постигне непрекъснат рифел, за да може слоя, който се нанася, да е равномерен и на практика при притискане на плочката да не остават кухини. Ако рифела или така наречените ребра и ивици, които се образуват от инструмента, така наречен гребен за нанасяне на лепилото, винаги при притискане на плочка там остава кухина. Кухината под керамичните покрития носи до два основни риска. Единият риск е риска от точково натоварване, примерно се изпусне тежък предмет или някакъв стелаж или оборудване, което кръка на оборудването е концентрирано точно в тази куха част, има голяма вероятност да се получи щупване или най-лекия случай напукване на самата плочка. Вторият случай е, когато имаме
зимен период и плочки, които са поставени в външни условия, когато са под снежна покривка, водата се просмуква дори през цементовите фуги и може да се натрупа в тези кухини. Респективно, в нощните часове на денонощието температурите падат под нулата и има сериозна вероятност от замръзване, респективно отлепване от плочки. Така, ето това е така наречен. Започваме самия тест. Виждате две плочки, донесени ли пола, да слагаме две плочки. В рамките на всеки 5 минути ще слагаме по една плочка и респективно ще обръщаме, за да видите какъв е трансфера и какво е отвореното време. Тоест, какво ще бъде качеството на залепване. За съжаление, когато човек слага плочките, не ги отстранява след това, за да види добре ли са залепени или не. Вижда качеството на залепване, когато вече има проблем. Ето, нанесваме една плочка, отлепваме. Това, което виждате, е 100% трансфер. Това е желаното. Ето така трябва да изглежда всеки път, когато си лепите плочката. С пластичността се вижда от върхчета, които се показват. И на практика 100% от материала е на гърба на плочка, което означава, че имаме 100% трансфер. Това е най-доброто, което може да имаме и което търсим от едно лепило за плочка. Сега ще видим другото лепило как се държи и как този един показател се променя с времето. Защото на обекта нещата не се случват както тук в момента, равна основа, нали, малки плочки и най-вече спокойствието да се работи така. Ето виждате, с другото лепило имаме, да кажем, 95% трансфер, което пак е добър. В смисъл, това е и добър, приличен трансфер. Виждате, връхчетата не са толкова високи, което означава, че самия материал не е толкова пластичен. Това е индикатора, който може да го покаже. Естествено, това е при така наречените нормални условия, или нанасяме лепилото и непосредствено след това залепваме плочката. Така, нещо, което ще използвам в момента, докато чакаме да мине известно време, за да продължим с продуктовия тест, е какво е важно за едно лепило и как сравняваме лепилата за плочки по принцип, кои са въпросите, които всеки един потребител, инвеститор, строител или майстор трябва да се зададе преди да избере такъв продукт. Има три неща, които трябва да се вземат в предвид. Първото нещо е какъв тип са плочките. Дали са пористи, дали не са пористи. Най-често срещаните понятия при нас това са фаянс, теракот и гранитогрес. Като гранитогрес са непориозните плочки, които на практика не поемат вода. Втория въпрос, който трябва да се зададе всеки един потребител на лепило за плочки е какъв е размера на плочките. Колкото по-голям е формата на плочките, толкова по-еластично трябва да е лепилото, за да компенсира линейните разширения на единица плочка, която се покрива от една плочка. И третия въпрос, който трябва всеки да се зададе, е къде ще се полагат самите плочки. Области, които подлежат на движение, които могат да бъдат стени или предстенни обшивки от гипсокартон, пресни замазки, нови сгради, които подлежат на слягане, дървени облицовки, старо дюшеме или сух пот, който е направен с плоскости от OSB. При всички тези случаи има голямо значение, пак качеството на лепилото трябва да бъде силно еластично. И също така, много често срещан казус е полагане на плочки на тераси, на балкони или на области, които са външни условия на открито слънчево греене. Когато плочките са тъмни, те могат да се нагреят лятото до температури 50-60 градуса, които много рязко да бъдат охладени от дъжд или от студено течение или смяната на деня с нощта, което води до много сериозни напрежения, породени от различните температурни разширения на материалите на повърхността и влизайки надолу към конструкцията, което е предпоставка за отлепене на плочката. На тази база
вече всеки комбинацията от тези три фактора определят какво лепило е подходящо за целта. Ние в нашето издание Weber Navigator имаме инструмент, който наричаме продуктов селектор, където сме се постарали за всяко едно от приложенията, за всеки един от най-често срещаните казуси, да определим кое лепило точно е подходящо. Точно на тази база. Отгоре имаме какъв е вида на плочките, какъв е размера на плочките и какво е специалното приложение. Това е така нашата препоръка да се използват най-вече изпитани системи, които са тествани от производителя, което ще гарантира дълготрайност на самото покритие. Нанасяме втората плочка. Изчакваме малко, за да видим, за да се осъществи залепването и контакта между гърба на плочката и лепилния слой. И сега отлепяме, за да видим. Това, което имаме при единия продукт, забелязвате, продължава да има 100% контактна повърхност. Това, което виждате, е, че лепилният слой е мокър и връхчетата, които се образуват на гърба на плочката, са доста високи, което означава, че лепилото не е загубило пластичността си. Това, което имаме с стандартното лепило за плочки, както вече виждате разликата в поведението на продуктите, имаме само по повърхността на ивиците, което като цяло е не повече от 20-30% от повърхността. Тоест, като залепим плочката, само на 30% от повърхността имаме реално залепване. В останалите случаи имаме само като легло от пластини, в което тя е положена. Това е от голямо значение, както виждате, първите, ето това е, ако трябва да съм, ето така ще ги подреждам една под друга, самите плочки, за да придобиете представа. Какво е поведението и как се променя. Виждате, тук имаме запазване на първите, след първите 5 минути, запазваме 100% и пластичност и трансфер, което означава на практика, че имаме доброто отворено време. За разлика от стандартното лепило, обикновеното лепило за плочки, да го кажа. При такъв един показател, при силно слънчево греене и обдухване на повърхността с нанесения лепилен слой, това лепило обикновено би било в недобра кондиция, да го кажа, след 3 минути, което при широко форматни плочки, докато се нанесе, докато се подготви слоя, докато се нанесат ивиците, така че да бъдат доста, да бъдат равномерни и лепилото на места вече може да е загубило лепливостта си. Особено при полагане на широкоформатни плочи е много важно да имаме добра пластичност или този показател, който ви казах, да прилепва леглото. Тъй като по-голямата част от плочите имат някаква естествена извитост или неравнинност и когато се нанесат, може да се получи така, че качественото залепване да се получи само в края на самата плочка, по средата да остане кухо, което да доведе да е предпоставка, респективно след това за отлепване и не трайно залепване на самата плочка. Така, сега минаваме към следващия тест. Колегите слага сега третата плочка, която е. Яви ли си? Да. И
Имайте предвид, че тук основата е гипсокартон, която е силно пораста и дърповлагата, която поставя лепилата пред малко по-предизвикателни условия, но в крайна сметка това е реалността. Много често в баните, в кухните, има в апартаментите или в сградите има обшивки от гипсокартон, които се облепят с гипсокартон. Ето виждате и при третия тест лепилото продължава да запазва. Ето тук долу служи. Ето тук виждате и има вече почват времето си оказва влиянието и започват да пада леко трансфера, някъде от порядъка на 90 градуса. И виждате какво се случва с стандартното лепило за плочка, което е вече около 10-15%, което е крайно недостатъчно. Това е първото нещо, което искаме да ви покажем. Обикновено лепило за плочки и лепило за плочки Weber Coil Profi, което е по нова технология разработено, освен че е щадящо околната среда, то е с изключително добро залепване. Тоест, основните предимства на този продукт са много силно залепване, дълго отворено време, пластичност и отличен трансфер, което позволява наистина няколко пъти по-качествено залепване, когато говорим реално на обекта. Тоест, при плочки, когато се залепят на обекта и когато се вземат образци и се тестват, с този продукт имаме до 2,5 пъти по-силно залепване, което в този клас лепила е страшно много и така смятаме, че наистина това е най-доброто предложение, което е за естествено за стандартни плочки. Говорим за бани, кухни, тераси, универсално лепило за плочки.